Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Продължаваме с третата тема в Имате думата, вашият един час в ефира, където след малко ще очакваме вашите коментари и мнения. Обаждането на последния зрител от предишната тема някакси подсказа прехода към третата. Изявленията, че нестабилността в Европа може да доведе до война, всички процеси от последните дни, но в крайна сметка Брексит някакси остави на заден план бежанската криза, процесите в Близки изток и заплахата от огромна имигрантска вълна, с която Ердоган всеки ден умело си играе. Изчезна ли тази заплаха или просто ние оставихме на заден план, силно вълнувайки се от краставиците, бананите и Борис Джонсън? Всъщност, последните решения на Европейския съюз и военната флотилия, която пази границата между Турция и Гърция, даде ефект. Намаляха много гемиите с бежанци, които акостираха на гръцкия бряг, но ще тръгнат, но това може би е временно и ще тръгнат други маршрути. Но това остава сериозно предизвикателство, което има една енергия, която в много посоки се излива, включително настъплението на националистите в западноевропейските страни, включително Брексита. Една огромна част от мотивацията на британските избиратели, които гласуваха за излизане от Европа, беше породена от страха от радикалния ислям и от недоволството от имиграцията, подбиването на трудовия пазар, така нашествието на чуженци, грубо казано. За нашите зрители да кажа, че днешния следобед от Великобритания дойдоха новини, че полското представителството на полското малцинство, което изключително работещи и съвестни хора там, е подало оплакване от листовки с обидни текстове, с ксенофобски изявления по адрес на поляците специално. Тоест, моментално се надига вълна антиимигрантска, която обаче няма нищо общо с външната заплаха, а остава някакси като едно разчистване на сметки вътре в Европейския съюз. Да, появиха се не само срещу поляците, срещу всички чужденци, има хора заплашвани на улицата, обидни надписи по къщите им се пишат, приканват ги да се махат от държавата, от Англия, от Великобритания. Изобщо така избива един доста дълнопробен расизъм в една държава, която не се противопостави на фашизма в началото на 20 век и досега не е боледувала от това заболяване. Но тук, според мен, европейските елити от някъде от 30 и няколко години допуснаха две огромни грешки. Едната е, че те със собствените си ръце посяха семената на радикалния ислям в Западна Европа. Включително, да речем, Лондон беше още от 80-те години приюти шейхове от мюсюлмански братя, от по-късно, които станаха и част от идеолозите на Ал-Кайда. И на тези хора им беше дадено политическо убежище, бяха отворени джамии, те проповядваха, занимаваха се с огромните пакистански училища, да, с пакистанското малцинство. Всъщност атентаторите от 2005 година, които издребиха метрото в Лондон, бяха пакистанци, родени в Англия и отраснали там. И това, което се случи там, също така важи за всички западноевропейски страни. Насякъде тези джихадисти намериха убежище и там, те там създадоха свои общности, израснаха поколения младежи. То вече три поколения техни ученици. Първия пробив стана по време на войната в Босна, 1992 година, когато тогава за първ път Ал-Кайда събра младежи, които са мюсюлмани, израснали на запад. Ги събра и те направиха няколко муджахидински отряда, които се биха срещу сърбите в Босна. И тези, това бяха младежи от различни европейски страни, от западноевропейски, които след това там създадоха една бойна дружба. След това се завърнаха по родните си страни и създадоха нови спящи клетки. Случайно или не, да, последваха, да, Мадрид, Лондон. Да, и точно тази босненска връзка и връзката Ал-Кайда може да се проследи във всичките европейски атентати, включително и последните във Франция и в Белгия. И това говорим за един много дълъг период, на порядъка на четвърт век и повече. Службите за сигурност го проспаха, политиците го проспаха,
обществата също го проспаха и медиите го проспаха. И чак миналата година, може би след Шарли Ебдо, се събудиха и вече, примерно във Франция, тя пребивава в нещо като военно положение, страната. И е, нали, с зоните, в които да. Не трябва да се стъпва, за което те да. Се обидиха на телевизия Fox, че каза истината. Да. Заведаха дело, което загубиха. Да, за шариатските зони. Но официално френския шеф на разузнавателните служби каза, че има 10 000 хора в черния терористичен списък като потенциална заплаха за националната сигурност на Франция. Това говорим за хора радикализирали се. Част от тях минали военно обучение. Част от тях били на джихад в Сирия, Ирак, в Афганистан. Това е една малка армия, 10 000 човека. Може ли да говорим за проспиване на всичката тази информация? Или може да говорим за едно лицемерно толериране на национализма? Защото водещи политици биха си казали, аз не съм националист, нямам нищо против тези хора, но това, което националистите вършат, на мен ми изнася, защото назад по телефоните ще се върне гарнизонка, както беше казала Татяна Дончева, към Сирия, към Ирак, към Пакистан, че те не са добре дошли тук, че тук бият, че ги обиждат, че се държат лошо, че за тях няма работа. Тоест това на мен дългосрочен план ми изнася. И това лицемерно премълчаване и толериране на национализма да е всъщност нещото, което води до неговия, до неговото възраждане и застрашително нарастване, бих казал, последните години. Еми, според мен, над крайния национализъм, който не беше познат в този вид в Европа, Найджел Фарадж, партията на свободата в Австрия, това са неща, които се появиха последните 16-17 години, може би след атентатите в Америка, когато и тук в Европа почна да става видима тази заплаха. И те са до известна степен реакция. Но пък в последните години те набират огромна скорост. Брексит е най-пресният пример, но преди месеци нещо в Австрия за една бройка президент националист не стана президент на страната. Още момент е спорен, защото се чака да. Произнасяне там. Да чуем първите зрители по темата. Здравейте! Добър ден. Ало, добър ден. Здравейте, вие сте. Ако позволите, за Първанов искам да кажа нещо. Слушаме ви с удоволствие. Ало. Слушаме ви, здравейте, вие сте. Не ви чувам. Ние ви чуваме прекрасно, доколкото разбрах, искате да се изкажете по темата за Георги Първанов и ви слушаме в ефир. Ами, наистина не може да се сравнява президентството на Първанов с на Плевнелиев. Плевнелиев е толкова некадърен, че не можа да замени чукарите от Пернишко с елитни земи в край морето. Не можа да отиде да бие дивеч забранен, вписан в червените книги из цяла Азия. Не можа да купи апартамент, хотели в Кюстендил, за които може би генерал Кирчо Киров го съдят за тях. Защо не се провери прокуратурата? Защо не отследва този случай? Или сега иска да стане пак президент, за да оправи и втория си син? Не може да се сравнява Плевнелиев с Първанов. Първанов е нищо. Да, журналистическата гилдия търпи малко критика, не вас, не ваша телевизия. Румен Петков до преди време го даваха по телевизиите всичките с нерегламентираните срещи с престъпния свят, а сега, когато стане въпрос за националната сигурност, абе всички се изпреварват да го вика за акъл. Аз съм съгласен с вас, т.е. положителната оценка в личен план за мандатите на Първанов е факт, но всеки носи отговорност в крайна сметка пред избирателите си, както и избирателите, искам да ви го припомня, носят отговорност за хората, които избират, така че когато един мандат се превърнал в успешен, в личен и материален план, споделената отговорност е също и на избирателите, които гласуват за тези хора. Да чуем следва зрител по темата. Здравейте! Добър ден. Добър ден. Аз се казвам Янчева и съм от Варна. В момента се обаждам от друга, де все едно. Здравейте, удоволствие да слушам вашето предаване, следя го, но все не мога да се включа. Сега, ако ми позволите да поздравя госта ви. Разбира се. Първо и второ, той ме провокира да задам един въпрос и да ви помоля като водещ, първо отговорен човек, имам предвид вас,
защото ви познавам като част от властта на България. Нали не се лъжа? Аз съм редови член на партия, която в момента е в управлението, но в крайна сметка... За сега. Да видим. Така, бяхте в изпълнителната власт, все едно. В тая връзка показвам, че имам известна доза доверие във вас. Затова ви моля, провокирана съм от това, което коментирате по повод на бежанците, на трите поколения, четири и тем подобни в Западна Европа, а в България не са по-малко, независимо от това, че са български граждани. Изтече информация, че прокуратурата не е установила пречки да бъде регистрирана политическа партия ДОСТ. Според мен, това постановление, ако е вярно, подлежи на съпротива, някакъв вид обжалване и в мое лице аз го правя и ви моля чрез вас това да стане достояние, защото има пълни основания да се счита за престъпно действието при учредяването. Чувате ли ме? Чуваме ви прекрасно, да. На учредяването са присъствали като делегати между 300 и 500 имами. Значи, имамите, ако са присъствали, са нарушили и учредителите Конституцията, член 13, алинея 4. Даже целият член 13 от Конституцията, защото политическите действия не може да се препокриват с религиозните. А имамите са част от религията, нали така? Разбрах ви. Така че прокуратурата... Мисля, че говорите за Софийски градски съд, който даде днес ход на делото за регистрацията на ДОСТ, но аз разбрах вашата тези, след малко ще обсъдим с нашия гост. Благодаря ви за обаждането, да чуем последния зрител по темата. Здравейте. Ало? Здравейте, слушаме ви. Напълно подкрепям предишния човек, който се обади за другарят Първанов, който го тантуркат пак да става президент. Той е човек, мястото му е в затвора. Кърваните му дрехи много му приличат. Обажда ви се един работник по национални обекти. Цял живот съм работил. Не можал да стана милионер. Сега се занимавам с животни. Пак и съм милионер. А той какъв стат има за Ивайло Първанов апартамент? Това ще бъде най-голямата излагация, ако бъде предложен за президент. Всичко хубаво ви желая. В крайна сметка, аз ви благодаря за обаждането. Имайте предвид, че който когото да предложи, последната дума е на вас, избирателите. Тоест, отново апелирам да внимавате за кого гласувате и кого подкрепяте, защото в крайна сметка нерядко сме свидетели на мандати, които се оказват успешни, но само в личен и в материален план. Да се върнем на предишната тема. Влиянието на исляма, заплахата от страна на Турция. В книгата на Давутоглу «Стратегическа дълбочина» открито се говори, че една от грешките на турската политика от началото на 20 век до сега е изоставянето на зоните на влияние, за каквато зона на влияние естествено се припознава и България, че защита на Източна Тракия и Истанбул трябва да започне от Босна и Херцеговина, че Балканите са зона на влияние на Турция и чрез религия, там открито се говори и за религиозните центрове, за джамиите. И днешните новини около ДОСТ. Да съзираме ли заплаха и пряка намеса във връзка и с това, което коментирахме до сега? Преди 2-3 години отношенията между България и Турция бяха много добри. Координация включително да и на най-високо ниво. Но откакто Ердоган тръгна много рязко във вътрешната си политика, изостряне с всички съседи, включително и тук прекрачи някои граници с намесата си и в мюсюлманското вероизповедание. Процесите около разделата в ДПС. Да, в ДПС е смисъл кампанията срещу Доган, включително заплахите за сигурността на почетния председател на ДПС, налагането на Лютви Местан и ислямизацията, опита за ислямизация на ДПС, който срещна съпротива и беше изхвърлен Местан. Но в смисъл трябва много да се внимава, защото Турция е наш съсед и тя ще продължи и за векове напред да бъде наш съсед. Наш партньор в НАТО е в същото време един агресивен империализъм се надига там
И ние трябва да предпазим себе си, тъй като това е, ние сме между две империи. Руската също се възражда агресивно, турската. И тук трябва да намерим един много сложен баланс, тъй като и Русия, и Турция имат потенциала да ни дестабилизират по всякакъв един начин, икономически, етно-религиозно, гражданския мир, тъй като те имат много силни позиции. Нали, малцинствата, проруската така. В крайна сметка последния глас е на гражданите и на избирателите, така че аз ви съветвам да бъдете максимално информирани, бъдете политизирани, интересувайте се от всичко, което се случва около вас. Подбирайте своите източни информации, мислете върху информацията, която ви се поднася, защото в крайна сметка всичко в България зависи от нас и зависи от всеки един глас, който ние даваме и на изборите, и с ежедневното си поведение, работата, която вършим, данъците, които плащаме и отговорността си като граждани на България. Аз ви благодаря. Благодаря за всички обаждания днес и ще се видим утре в 17 в Имате думата. Останете с новините на канал 3.